Каква специалност имаш? Медицински физик. Лекар специализант. Рентгенов лаборант. Как я избра? От малък имам интерес към математика и физика, биология също. Ходих на една лекция на интервенционален рентгенолог. Тя ме избра на шега. Причина да не я харесваш? Не става за хоум офис. Понякога нещата забиват, AI не помага. Все още има вредно облъчване. Кой има надмощие? Шефът, твоето знание или Google? Комбинация от първите две. Шеф. Шефа винаги има право. Кое е по-важно? Машината или човекът? Машината е по-важна. Разбира се, че е човека. Какво би било, ако не бяхме изобретили рентгена? Природата ще да даде това свойство на някои хора, рентгено избрани. Излишни операции, късно поставени диагнози. Може би щяхме да не виждаме. Каква ще е рентгенологията след още 130 години? По-прецизна, по-бърза, по-щадяща. Рентгенолог ще има един чип имплантиран в главата и докато във фитнеса ще му пращат образи. Като фантастичните филми.